Здравейте отново с вашите въпроси, скъпи приятели. Сега се спирам на две теми, които повдига Даниел Димов, които са свързани с Гран При на Малайзия и касаят събитията около екипа на Ферари. Първият въпрос е дали проблемите, които имаха Кими Райконен и Себастиан Фетел по някакъв начин са свързани и са близки като характер. И втория е дали се възползваха във Ферари от ситуацията, за да променят част от компонентите в задвижването на Себастиан Фетел. Значи, нямаше подробна информация от Ферари за това какво всъщност причини спирането на Себастиан Фетел още в началната фаза на квалификацията и невъзможността Кими Райконен да започне състезанието на Сепанг. Доста суха беше информацията, която Алберто Антонини, говорителя на Ферари и пресаташето на Ферари, поднесе, и тази информация е в общи линии свързана с това, че и двете повреди са били свързани с кутията за въздух, с тръбопровода за въздух към турбото. Нещо, което е малко странно като причина за толкова драматични отпадания в ключови моменти от уикенда в Малайзия. И ако при Фетел, тъй като двигателя все пак беше сменен за квалификацията, механиците нямаха достатъчно време и можеше да има някакво несъответствие при сглобяването на системата. Нещо не съвсем добре пригодено в неговия автомобил, то при Кими всичко работеше перфектно. И ако действително тръбопровод, свързан с подаването на въздух към турбото, е причина за невъзможността му да започне състезанието, някак не ми се вижда съвсем коректна тази информация. Но не можем да бъдем критични или да не вярваме на това, което в крайна сметка официално Ферари поднася като информация. Има, разбира се, и слухове за това, че част от електрониката не е работила както трябва, че охлаждането не е проработило. Ферари направиха специални допълнителни елементи в корпуса си, за да охлаждат по-добре своя автомобил. В последния брой на списанието специално сме описали някои от тези промени, но тъй или иначе имаше проблеми в двата автомобила и, пак казвам, официалната информация, че тези проблеми са били свързани с подаването на въздух към турбината. Що се отнася до това дали Ферари промениха някои от компонентите в задвижващата система на Себастиан Фетел? Да, факт е, след като смениха двигателя с вътрешно горене, поставиха четвърти агрегат. По принцип те смятаха да направят това за Сузука, за следващото състезание, и затова носеха и двигателя с тях, както се казва. Поставиха новия двигател. Според последната информация, която имам, той е с около 10 конски сили по-висока мощност. Поставиха и четвъртата моторгенераторна група, свързана с турбото, както и четвъртия сет батерии, четвъртия сет с компоненти, в които се генерира електрическия ток. Те не са принципно различни от тези, които имаше в предходните състезания, тъй че от тук на сетне по-скоро може да се получи наказание, ако нещо се промени, но нямаше някаква драматична смяна на компоненти и компонент, с който да попадат под ударите на евентуалния тип наказание за тези допълнителни компоненти. Просто тъй или иначе той наистина беше в дъното на решетката. Използваха да подобрят автомобила, да изпробват всичко. То работеше добре и в хода на японската Гран При вече ще стане ясно дали действително този нов двигател ще им даде още малко допълнителна скорост, като те тъй или иначе имаха в предходните две състезания. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.